Когато бях ученик, преди изпити... Здравей, Мирчо! Здравей, Сорина! Какво, свириш, не учиш? Учим, как да не учим? Как учиш като свириш? Учим се да свиря. И от това имаш и... Ето бе, спокой, всичко знам. Какво знаеш? Слушай, краставица един път се ме теле просто дядото се носи мен за на типа терасия да ми пам да се добро и сразу се бачере се ме нами от 78% вода. Ако те питат за папрата. Няма да ми питат точно за папрата. Ами за картофите? Точно за картофите ли ще ми се падне? Слушай, ако не вържи питака с моя краставица, не ме наричай на име. И други ден на име. Ученика Кришан, говори ни за папрата. Точно за папрата Искаш да кажеш за друго? не, за това, за краставица. Не, за папрата. Папрата имаме тогава, когато тя се различава от другите животни и растения и се различава и от краставицата, което един пишеме да направи дядото се носи семейство на тиховите растения и палцайчето, което се семенами от 98%. Говори ни за бозайниците. Бозайниците са уния животни, Които се хранят с мляко. да, докато са малки с мляко, като поразнат с кисела мляко. Хищниците се хранят с месо, насекомиядните с насекоми, древоопазните с растения, с папрата, с картофите, с краставицата, който един вземе да лепло за дядото се носи место на тиховите растения и палцай ще се роди с размножава чрез семенами с 98% вода. За математиката знаеш Математика. как се вади квадратен корен. Квадратен корен се вади много трудно. За разлика кръглия корен, който се вади по-лесно, как на картоф, но е по-лесно на краставицата, който един пушаме да лепло за дядото се носи место на тиховите растения и палцай ще се роди размножава чрез семенами с 98% вода. По география, какво знаеш о Суетски канал? Суетски канал е много голям и много дълъг. Има продълговата форма във вид на синдвичка. Защото край него расте много растения, как например банани, моркови, репички. Защото туземците много обичат зеленчуци, а най-много... че няма да обичат краставицата, което един вземе да наблюдат, защото се носи место на тиховите растения и палцай ще се роди с размножава чрез семенами. Друго да знаете о Суетски канал? Да, он се държи до 98% вода.